Здравейте на всички, добре дошли в часът на Симби. Изключително приятно ми е да съм днес с вас. Това също така е първото ми видео от поредица от видеа, които възнамерявам да запиша и да направя и кача тук за вас, с цел да си помагаме да ставаме лека по лека по-добри, по-съзнателни, по-интелигентни и по-можещи същества. Може би за първо видео би било готино да поговорим за кой съм аз. Make sense? Само че няма да говорим за кой съм аз. Това ще го оставим за по-натам. Преди това ще ви задам един въпрос. Кой си ти? И ти, тук има само дървета. Но кой си ти? Общо взето, кой си ти? Какво те прави ти? Знаеш ли какво те прави? Ти си това, което мислиш, това, което чувстваш, това, което правиш с другите, с себе си, или кое си ти? Кое от всичко в живота ти можеш да се наречеш ти? Защо в някои ситуации ти реагираш по някакъв начин? Защо в други почти същите ситуации реагираш по тотално различен начин? Защо искаш някакви неща, не искаш други? Защо обичаш някой, а не обичаш друг? Защо правиш нещо, а не правиш друго? Кой го определя това? Нали? Ти го определяш. Та кой си ти? Общо взето. Въпросът на кой си ти е разискван от дълбока древност в човешкия вид. Още откакто сме се появили в маймунския си вид от този свят, сме започнали да се чудиме кои сме ние. Първо на личностен план, после на колективен и да се опитваме да разберем аджеба какъв е случая на всичко, което се случва в този живот. Истината е, че нито медицината, нито психологията са успели да достигнат до някакъв сносен отговор по отношение на това какво си ти и какво съм аз. Въпреки това сме успели да разберем това, което пък ни дава възможност да ползваме това акумулирано знание вече, за да ставаме по-добри и мощни същества, познавайки себе си. Фройд, който е бащата на модерната психология, общо взето ни е казал още на времето. Общо взето е казал това, което е казал Шекспир. Човекът е един актьор на една сцена, подърпван от случайности, побутван от несъзнателни елементи и общо взето накрая става човек. Според Фройд, личността ни се събира в три сегмента. Първият от тези сегменти Фройд нарича ID. ID-то за Фройд е изцяло несъзнателен елемент от човешката личност, който всеки един от нас притежава и който елемент е отговорен за всичките ни първични, животински и всякакви други пориви. Тоест, ако вървите по улицата и изведнъж срещате някаква супер готина жена или мъж, зависи, или видите някоя супер готина кола и си кажете, искам я тази кола, или искам я тази жена, или мъж, или whatever, нали, или каквото и да е, това идва от ID-то ви, общо взето. ID-то е източника на всички онези желания и неща, които ние едвам контролираме, от които всъщност сме доста зависими. Следващия момент в психологията на Фройд по отношение на личността е егото. Егото за Фройд е междинният елемент, чиято работа е да балансира между всичките ни животински желания и влечения, които са в началото, и между третия елемент, който се нарича суперего. Суперегото отговаря за това как искаме да виждаме себе си в света. Отговаря за моралните ни възприятия за света, за самите себе си, за другите хора. Но егото е това, което балансира между ID, всичко животинско и всичко в суперегото. Егото се поти да балансира между всички очаквания, които имаме към себе си и към света, и между това, което не можем да контролираме, онова, което не можем да си изберем. Егото е филтър. Това, което показваме на света фактически. Егото е синтеза ни между животинското и между идеала ни. Този синтез е изключително динамичен, постоянно се променя. Днес искаме нещо, утре не го искаме. Що е така? Ами, защото егото ни се опитва да направи нов баланс между животинското и идеалното в нас. Един такъв доста аналитичен механизъм, който постоянно се стреми да балансира между крайностите в нас, така че да може в крайна сметка да ни позволи да функционираме нормално, без да ни връзват или да ни бият, да ни карат в лудницата или нещо от сорта. Да, егото се опитва, нали, да ни държи нормални. Егото, казва Фройд, е като лодка в тази реалност. Без егото ние буквално ще потънем и ще влезем или в някоя институция, или в друга. Как ми се получава? Егото ни е силно обвързано с усещанията в тялото ни. Силно обвързано е с това да задоволява всички. Да задоволява ID-то и да задоволява суперегото. Интересното е, че суперегото ни започва да се формира някъде към 5-та година. Някъде към между 7-та и 11-та егото вече тотално е формирано
и малко ще се промени за годините до края на този живот. Тоест някъде между 5-та и 11-та ни година, затова кажа, че първите 7 са доста важни, някъде между този период се формира нещо, което ние после наричаме с някакво име, което пък после даже го пишем на лична карта, и ние до края на този си живот сме общо взето това име. Въпросът е, че след като това нещо се формира и след като тези пластове на Фройд се подредят, някъде към 10-та и 11-та година, до края на живота си, ние седим и, често казано, приемаме, че сме това, което сме на личната карта, приемаме, че сме това тяло, тези дрехи и да, всичко. Отъждествяваме се изключително много с материята, точно защото не разбираме себе си, точно защото не разбираме собствената си личност, не разбираме какво представлява тя. Идеята е, че Фройд, чрез неговата теория, ни показва, че ние сме много по-комплексни от това, което всъщност си представяме. Колкото сме обвързани с материята, толкова и не сме. Тоест, задълбаването в материята означава, че ние се ограничаваме в само един елемент, чрез който се опитваме да се интерпретираме. Секунда да помислим. Точно така. Не разсъждавайки, не мислейки върху това кой сме ние и кой си ти, ние се затваряме в един такъв автоматичен цикъл на някаква личност, която личност живее, храни се, прави неща, разболява се, прави любов, после пак се храни и накрая умира. Освен всичко друго, науката ни е успяла да ни докаже, че ние също така сме и автоматични създания. Ерго, личността, която ние изживяваме всеки ден и заради която сутрин се будим и започваме да правим разни неща, каквито правим всеки ден, нали, всеки от нас, това ни е причинено от един автоматичен механизъм, който наричаме личност. Който в случая аз наричам Симеон Кермечиев, приятно да се запознаем с всички вас. Ние сме успели да докажем, дори и не по психологически път, а на чисто физиологично ниво, на чисто биологично ниво, че личността ни е автоматична. Сутрин, когато ние станем, колкото и да си мислиш, че ти започваш да правиш някакви неща, това всъщност е програма, която автоматично се зарежда в мозъка ти. Какво значи програма в мозъка? Ами означава една автоматична мрежа от сигнали, вътре всички знаем, че има сигнали в мозъка, една автоматична мрежа от сигнали, която сутрин се зарежда и която вечер се изключва. Тази автоматична мрежа сме успели да я докажем и да покажем всъщност на биологично ниво, че ние сме автоматични същества. За какво реших да ви го разкажа цялото това нещо? Като първа стъпка от едно дълго пътуване, на което бих искал да ви взема със себе си. Защо ви разказвам цялото това нещо първо? Ами защото е важно да разберем кои сме. Преди да правим каквото и да е, преди да тръгнем на където и да е, преди да тръгнем на което и да е пътуване, независимо дали физическо, психеделично или каквото и да е важно да знаем кои сме ние. Поне малко или поне малко да си задаваме този въпрос всеки ден. Да не приемем лесните отговори, да не приемем отговорите, които са общочовешки, които всички ни дават, от типа на какво те интересува кой си ти, в смисъл или ти си еди кой си, или ти си тялото си, или ти си каквото направиш и така нататък. Лично моето мнение е, че ти си това, първо, което чувстваш и второ, което правиш със себе си и с другите. Изключително важно е това, което правиш със себе си и с другите. Това ще остави някаква следа след тебе. Това ще остави някаква разлика за някой, дори когато те няма. И общо взето това е начинът да се промени света. Важно е да правим разлика за себе си и след това за ближния. Да я правим с любов. Но това може да се случи само когато напълно осъзнаем себе си. Идеята е, че не познавайки себе си, ние не можем да бъдем ефективни същества. Ние не можем да градим ефективни връзки един с друг. Познавайки себе си и дори знаейки за това, което ви разказах, само знаейки за това, което ви разказах за Фройд и неговата идея за личността, е достатъчно, за да ви накара да наблюдавате себе си. Това е цялата идея, да наблюдавате откъде идват чувствата ви. От ID-то ли идват, от егото ли ви идват, от супер егото ли ви идват или идват от някое съвсем различно място. Така че да можете в крайна сметка да разберете кое всъщност сте вие. Това не мога да ви го кажа аз, няма да ви го дам нито в видео, нито на хартия, нито в каквото и да е, а можете само вие да го разберете. Ако не знаете кои сте вие в момента или кой сте ти конкретно в този момент, не се притесняйте. Малко са хората и живите хора на тази земя, които реално са разбрали всъщност кои са. След това са започнали да живеят по плана, който са си поставили, това, кои искат да бъдат. Не се притесняйте, ако все още не сте разбрали къде сте. Аз самия не съм разбрал точно кой съм. През последните години успявам да събера все повече и повече адекватни догадки за това кой мога да бъда и правя всичко възможно в дните си да се движа към този, който съм дошъл да бъда. Идеята на моите видеа е предимно да ви инспирирам. Тази хубава българска дума. Чрез своите разкази, чрез това, което имам да ви разкажа и може би начинът дори по който ви го разказвам, малко от малко да ви вдъхновя, малко от малко да ви покажа, че има начин, че има вариант, че има
пътища към това да не сте затворени в реалността и в себе си, и в маниерите, и в нормите, и в правилата. Да ви покажа, че има начини за всеки един от нас да усъвършенстваме себе си, да ставаме по-добри с всеки изминат ден, да развиваме талантите си, да помагаме на други хора и общо взето да правим нещата така, както ние искаме, а не така, както някой ни налага. Надявам се видеото ми днес да ви е харесало. Ако не, кофти, какво да направим? Надявам се другото да ви хареса. И ако не, то пак следващото. И общо взето това е. Пожелавам ви изключително хубав и слънчев и благодатен ден. За мен беше удоволствие да съм с вас днес. Ако това видео ви допадна, моля ви, цъкнете едно лайкче, цъкнете едно шерче и кажете на приятелите ви да хванат да седнат и те да погледат малко. Побарем всички, хванем да научим нещо в този живот. Благодаря ви много, приятно ми беше. Поздрави от мен, Симби. До следващия път.